Има много продавачи, много купувачи, но никой в действителност не го практикува. Какво казва той? Не е ли като пъзел? Ето това е. Това е религията. Аллах Всевишния е обяснил в свещения Коран. Ето ни, уважаеми гости, скъпи братя, днес ние сме пред вас с прилагането на свещения Коран. Ако искате да го приложите на практика, трябва от сърце да желаете за среща с Аллах. Адресатът на Корана е човекът. Това сте вие. Всемогъщият Аллах е ни спослал този свещен Коран, за да можете да го приложите в живота си. Мехмет Акиф Ерсой, авторът на нашия национален химн, каза: този Коран не е ниспослан, за да се чете на гробове, нито е за гадаене. Този свещен Коран е ниспослан, за да бъде живян и прилаган на практика. Следователно, ако искате да прилагате и да живеете според свещения Коран, ключът към това е едно сърдечно желание. Трябва от сърце да пожелаете за среща с Аллах.